Престън Б. Никълс, Питър Мулън. Проектът Монтаук. Експерименти във времето. Проектът Монтаук хронологично отбелязва най-невероятния и таен изследователски проект в документираната история. Началото е с експеримента Филаделфия от 1943 година. На борда на американския кораб Елдридж били проведени експерименти, целящи невидимост, които довели до пълна телепортация на кораба и екипажа. Последвало огромно изследване, продължило 40 години, което кулминирало в странни експерименти на нос Монтаук, които всъщност дали достъп до силите на сътворението и до манипулирането на самото време. Проектът Монтаук свързва модалностите на науката с някои от най-невероятните езотерични техники, които някога сме си представяли и накрая ни изстрелва пред прага на звездите. Всички знаем, че там има нещо, но не сме сигурни точно какво е то. Тази книга, най-сетне, започва да дава някои сериозни следи. Настоящата книга е посветена на паметта на екипажа на кораба Елдрич и на онези, които дадоха живота си в Монтаук. Признателности на Кейт Ален, Чарли Инбаб, Марион Бериан, Алби Елек, Дънкан Камерън, Джеф Кейф, Одет Делатур, Джордж Р. Диксън, Джон Фортиен, Л.О. Мрежата на Лонг Айланд, Маргарет Гейгър, Доктор Фред Голдрич, Клод Хенсли, Бети Хюс, Джудит Поуп Котин, Хауърд Мец, Джон Один, Дилан Ридгюлърд, Кларенс Робинс, Лорейн Салудзи, Доктор Мел Собол, Стюарт Суърд Лоу и безброй други, които ще останат безименни. Питър Мулън. От шоуто на Опла Уинфри, 19 юли 1991 година. Астронавтът от Аполо Едгар Мичел. Наистина вярвам, че се знае много повече относно изследването на извънземните въпроси, отколкото е достъпно на обществото в този момент, това е така от много време. Опра, защо смятате, че това се крие от обществото? Мичел, това е една дълга, дълга история. Тя започва от Втората световна война, когато всичко това се случи, и това е високо засекретена информация. Забележка от американския издател. Естеството на тази книга прави необходимо да има ясни изявления за това, което се и не се твърди. Историята е базирана на паметта, спомените и преживяванията на Престън Никълс. Той представя тези събития възможно най-точно. Ще зависи от читателя да прецени тяхната относителна истинност. Издателството не поема отговорност за неточностите, които може да са се получили от причинена травма или погрешни представи. Много имена и местоположения не са били дадени или са били променени, за да защитят неприкосновеността на засегнатите. И накрая, нищо в тази книга не трябва да се интерпретира като атака срещу правителството на САЩ. Издателството и авторите изцяло вярват и подкрепят американското правителство, както е установено от Конституцията на САЩ. Отвратителните дейности, описани в книгата, се смята, че са извършени от индивиди, които не са действали според закона. Предговор от българския издател. Кои сме ние и защо точно тази книга? Изключително важна за нас като издателство е мотивацията, която стои зад това, с което сме решили да се занимаваме. В една среда, в която ценностите са почти обърнати наопаки, хората непрекъснато са подлагани на свръхнатоварване с всякакви отвличащи вниманието неща и в която цари почти тотална цензура, знанието за истинската природа на нещата е това, което дава възможност на тези, които желаят да се информират, да вземат все по-осъзнати решения. Следователно, съществува ли по-голямо чувство за изпълненост и удовлетвореност от това да избереш да събираш знания и да го споделяш с другите? Също така, реално в колко професии съществуват съзидателността, личният принос и инакомислието, с които се отличава освобождаващият се дух? За незапознатите ще кажем, че този тип работа, поради съпровождащите го елементи преднамерени усложнения от системата в административен, счетоводен, съдебен, данъчен план, валутни колебания и разширяваща се световна икономическа криза, много малък пазар за подобна литература, дължащ се до голяма степен на нарочното пренебрегване на подобни теми от страна на медиите, голяма несигурност относно финансовата възвръщаемост и т.н. е доста рискован и без изгледи ситуацията да се подобри, даже обратното. Въпреки горе споменатите пречки, нашето намерение е чисто и непоколебимо и няма друга дейност за нас, която дори да се доближава до усещанията, които се предизвикват от знаенето, че вървим по пътя си.
Тъй като всяко нещо започва от точка А, крайно уместно според нас е първите книги, които издаваме да са доста всеобхватни и разясняващи реалността. Следователно, ще се придвижваме от общото към частното, защото едно евентуално оплитане в детайли, вместо гледане на нещата отгоре, само би объркало читателите и то не само начинаещите. Искайки и настоявайки да дадем възможно най-качествената информация от това, което не е издадено още, а то е доста, ние сме си изградили една изключително ефективна система за пресяване на информацията и авторите. Съвсем накратко, от стотиците книги, избираме тези, които съдържат най-малко вода. Ако и авторите и издателствата са действително тези, за които публично се представят, едва тогава можем да започнем преговори за правата на материалите им. Трябва да признаем, че необходимостта от свалянето на розовите очила е безспорна и много отрезвяваща. Някои автори и издателства, при това световно известни в тези среди, се оказаха доста добри бизнесмени и сметкаджи. Има дори случай, в който приехме финансовите условия на дадено издателство, но не и отношението му към нас. Това доведе до несключване на договора. Заключението от целия този процес може да бъде само едно. Не можем да работим с хора-организации, с които сме несъвместими. Именно с тази си първа книга, ние от издателство Паралелна реалност заявяваме и позицията си, която от тук нататък ясно ще поддържаме в пространството на качественото информационно звено, което по наше мнение в българското езотерично книгоиздаване тенденциозно липсва. Обмисляме да заложим на стойностни и редки издания, които да задоволят наблюдавания от нас конспиративен и езотеричен глад. Дали този глад наистина съществува или е единствено наша рефлексия, ще ни докажете вие, читателите, с вашия избор и обратна връзка, която с нетърпение очакваме на Parallel Reality 3 Маймунско АПФ. BG и която може само единствено да ни подтикне да издирваме и публикуваме не само това, което планираме на този етап, а и по възможност нещо, предложено от вас, което заслужава внимание. За самата книга. В познатата ни и непозната история, съществуват много събития от фундаментално значение, които са променяли коренно хода на случването в тази реалност. Може би един от най-многозначителните епизоди в съвремието, а в много отношения и въобще е провеждането на експериментите Филаделфия и Монтаук. За по-голямата част от българския читател, интересуващ се от подобен род информация, случилото се по време на двата горе споменати проекта, е бегло познато от частично излизалата у нас информация с конспиративна насоченост, като може би най-познатото произведение, базиращо се на събитията случили се в Монтаук, е поредицата Троянски кон на Х. Бенитес. За пръв път с настоящото издание обаче, нещата, които са се случили тогава, биват представени в официален и хронологичен вид, както са били преживени от един истински участник в проекта Монтаук. Възниква въпросът защо разкритията в тази книга я правят толкова важна, за да стартираме издателската си дейност именно с нея. Материалът е фундаментален по няколко причини. Може би на първо място, това е документално доказателство за невероятните измерения на манипулацията, извършвана над човешките същества с десетилетия и чудовищните тайни за естеството на нашата реалност, които биват крити от нас. Макар да съществуват стотици книги с подобна насоченост, проектът Монтаук е първа по рода си със своята многопластовост и мащаб, които шокират дори конспираторите и уфолозите до ден днешен. Не случайно вече 17-та година, откакто оригиналът излиза за първи път от печат в САЩ, книгата търпи постоянно преиздаване и все нови и нови тиражи, което я прави истински бестселър сред американската публика, интересуваща се от тази тематика. Друга причина случилото се в подземията на Монтаук да е толкова важно, е, че то дава начало на нова ера по отношение на контрола над съзнанието на човека. На практика всеки един метод за манипулация и контрол, ползван днес от медиите, политиците, корпорациите и военните, води началото си от проекта Монтаук. Всяка една нова модерна технология в основите си крие принципи, открити по време на провеждането на експеримента, и всяка една бъдеща такава неминуемо ще дължи появата си на революционните изобретения, създадени в Монтаук, не без извънземна помощ. В този ред на мисли, не би било смело и пресилено едно твърдение, че за да имаме някакво адекватно разбиране за събитията днес, трябва да познаваме събитията, случили се някога в Монтаук. Държим да отбележим,
че разказът на Престън Никълс за неговите преживявания е сам по себе си уникален, именно защото това е описание на нещо преживяно. Това не е просто история, разказана му от някой трети човек. Описаното тук е плод на години собствено депрограмиране и разследвания в посока възстановяване на истинските ключови събития, случили се през 80-те години на миналия век. Всичко това включва въпроси като контрол над съзнанието и климата, окултните измерения на квантовата физика, манипулиране на времето и пространството, пътуване във времето и пространството, паралелни реалности, междузвездни пътувания, работа с извънземни и много други. Именно в това се крие магнетизма на тази книга, в нейната многопластовост и обвързаност с други, наглед с нищо не свързани събития. Тези и много други фактори, които ще оставим читателят да изведе и открие сам при самия прочит на книгата, правят този материал уникален по рода си и основен за всеки с отношение по дадените теми. Наскоро имахме възможността да се запознаем лично с автора на проектът Монтаук, Питър Муун, което още повече ни ентусиазира да представим историята на Престън Никълс в нейната цялост. Научихме нови интересни подробности и придобихме още по-голяма увереност, че събитията, описани в книгата, наистина са се случили и това заслужава да бъде представено на българската публика. С проектът Монтаук започва цялостното представяне на поредицата от книги за тайните опити, извършвани в подземията на Монтаук, свързаните с тях събития, лица и последици. Надяваме се книгите на Престън Никълс и Питър Муун да се радват на широк прием у нас. Пожелаваме ви приятно четене! Издателство Паралелна реалност. Въведение. В най-източния край на Лонг-Айленд се намира нос Монтаук, известен на повечето нюйоркчани със своята красота и типичен фар. Точно на запад от фара и мистериозната е изоставена военно-въздушна база на мястото на стария Форт Хирол. Макар че беше официално разтурена и изоставена от въздушните сили на САЩ през 1969 година. Тази база в последствие беше отворена отново и продължи да работи без разрешение от американското правителство. Цялостното финансиране на базата също е загадка. Никакво финансиране не може да се проследи до военните или правителството. Представители на американското правителство се опитаха да получат някакви отговори, но не успяха. Секретността на операцията предизвика легенди в Лонг-Айленд. Едва ли обаче онези, които разказват тези легенди, знаят цялата история за това, което в действителност е станало там. Един кръг от вътрешни хора вярват, че проектът Монтаук е бил разработка и кулминация на събитията, които са станали на борда на американския кораб Елдридж през 1943 година. Те са известни като експеримент Филаделфия и корабът всъщност е изчезнал, докато флотът е провеждал експерименти, свързани с постигането на радарна невидимост. Според тези отчети, в течение на над 3 десетилетия са провеждани тайни изследвания и приложение на технологията. Провежданите експерименти включвали електронно наблюдение на съзнанието и контрол над определени популации. Кулминацията на тази работа била в нос Монтаук през 1983 година. По това време проектът Монтаук отворил дупка във време пространството, която стигала до 1943 година. Може би лицето, което е най-добре квалифицирано да разкаже тази история, е Престън Никълс, електроинженер и изобретател, който е проучвал този проект повече от 10 години. Неговият интерес към проекта възниква отчасти благодарение на необичайни обстоятелства, свързани с собствения му живот. Той бил и в състояние да придобие законно голяма част от оборудването, използвано за проекта. Неговото разследване разкрило недвусмислено собствената му роля като технически директор на проекта. Независимо от промиването на мозъка и заплахите към него да мълчи, той оцелял и решил, че ще е най-добре за всички да разкаже своята история. Питър Муун, ръководство на читателя. Поради това, че разглежданите в книгата неща са спорни, бихме желали да предложим на читателя някои напътствия. Настоящата книга е упражнение за съзнанието. Тя е покана да гледаме на времето по нов начин и да разширим своето съзнание по отношение на Вселената. Времето управлява съдбата и води смъртта ни. Макар че ние сме подвластни на неговите закони, има много неща, които не знаем за него и за начина, по който то е свързано с нашето съзнание. Надяваме се, че поне настоящата информация ще разшири вашите хоризонти.
Някои от данните, които ще прочетете в настоящата книга, могат да се смятат за спорни. Подобни постановки не са неверни, те просто не са подкрепени от неопровержима документация. Безспорен факт би било наличието на документация или на солидно физическо доказателство, което може да издържи на всякаква проверка. Поради характера на проекта и от съображения за сигурност, обаче, безспорни факти за проекта Монтаук трудно могат да бъдат получени. Съществува и средна зона между спорните и безспорните факти, която можем да наречем относителни факти. Те са много правдоподобни, но не могат лесно да бъдат доказани като безспорни факти. Всяко сериозно разследване би показало, че проектът Монтаук наистина е съществувал. Могат да бъдат намерени хора, върху които са се извършвали експерименти по един или друг начин. Настоящата книга не прави опит да докаже каквото и да било. Тя цели да разкаже своята история, която представлява жизнено важен интерес за научните изследователи, метафизиците и гражданите на планетата Земя. Това е разказът на един индивид и неговия кръг от контакти. Надяваме се, че още хора ще излязат на светло и ще се появят изследователи с повече проучвания и документация. Настоящият труд се представя като достоверен, тъй като не съдържа никакви лъжи според най-доброто знание на авторите. Въпреки това, книгата може да бъде четена и като чиста научна фантастика, ако така е по-удобно за читателя. За улеснение, в края на книгата има кратък речник на термините от електрониката и на някои от езотеричните понятия. Учените, които четат тази книга, трябва да разберат, че дефинициите имат за цел да подпомогнат разбирането на масовия читател. Те не претендират да са на най-новия технически жаргон. Подобно на това, масовият читател трябва да разбере, че чертежите в настоящата книга са включени в полза на техническите лица. Ако някой се интересува, може да получи по-нататъчно разбиране на тези термини и символи, чрез проучване на наръчника за радиоаматьори или на текстове от подобен характер. Първа глава. Експериментът Филаделфия. Проектът Монтаук датира от 1943 година. Когато на борда на кораба Елдридж били правени експерименти за достигане на радарна невидимост. Тъй като Елдридж бил в пристанището на Филаделфия, събитията свързани с този кораб са известни под името Експериментът Филаделфия. Тъй като е бил предмет на различни книги и на един филм, тук ще му се направи само кратко резюме звезда. Звезда по-нататъчна информация относно Експеримента Филаделфия може да бъде открита в приложение Д. Този експеримент е познат като проект Дъга на онези, които го провеждали. Бил замислен като строго секретен проект, който да помогне за приключването на Втората световна война. Предшественикът на днешната стелт технология, проект Дъга експериментирал с техника, която да направи кораба невидим за вражеските радари. Това било направено посредством създаването на електромагнитна бутилка, която на практика отклонявала радарните вълни от кораба. Подобна електромагнитна бутилка променя цялото електромагнитно поле на дадена област, в настоящия случай, полето обгръщащо кораба Елдридж. Докато целта била просто корабът да бъде направен невидим за радар, експериментът имал напълно неочакван и драстичен страничен ефект върху кораба. Той направил кораба невидим за невъоръжено око и го отстранил от време-пространствения континуум. Корабът внезапно се появил отново в Норфолк, Вирджиния, на стотици мили разстояние. Проектът бил успех от материална гледна точка, но драстична катастрофа за хората участвали в експеримента. Докато корабът се изместил от Филаделфийското пристанище до Норфолк и обратно, екипажът бил напълно дезориентиран. Те били напуснали физическата вселена и наоколо нямало познато обкръжение, с което да я свържат. При тяхното връщане в Филаделфийското пристанище, някои заседнали в преградните стени на самия кораб. Онези, които оцелели, били ментално дезориентирани и обзети от пълен ужас. Впоследствие екипажът бил освободен като умствено негоден, след като хората прекарали значително време в рехабилитация. Състоянието умствено негоден се оказало много удобно, за да могат да бъдат дискредитирани техните истории. Това довело до замразяване на проект Дъга. Макар че бил направен основен пробив, нямало гаранция, че човешките същества могат да оцелеят при по-нататъчно експериментиране. Било твърде рисковано. Доктор Джон фон Нюман, който ръководил проекта, бил призован да работи по проекта Манхатън.
Той бил свързан с атомната бомба, която станала оръжието, избрано за приключване на Втората световна война. Макар че това не е общо известно, обширното изследване, което започнало с проект Дъга, било възстановено в края на 40-те години. То продължило, кулминирайки през 1983 година. В Монтаукс дупка, отворена във време-пространствения континуум. Целта на настоящата книга е да ви даде принципно разбиране за изследванията и събитията, последвали експеримента Филаделфия, стигнали и до 1983 година. В Монтаук. Ще започна като най-напред ви разкажа как аз, Престън Никълс, се натъкнах на него. Втора глава. Откриването на Монтаук. През 1971 година. Започнах работа за BJM Звезда, известен доставчик на отбранителни оръжия в Лонг Айланд. През годините получих диплома за електроинженер и станах специалист по електромагнитни явления. Тогава нямах представа за експеримента Филаделфия или за съпътстващите го феномени. Въпреки че по това време не се интересувах до толкова от паранормалното, бях получил субсидия да изучавам ментална телепатия и да определя дали тя съществува или не. Стараех се да я опровергая, но с изненада открих, че тя всъщност съществуваше. Звезда BJM е измислено име на компанията, за която работех. Започнах своето изследване и открих, че телепатичното общуване работеше на принципи твърде сходни с радиовълните. Бях открил вълна, която може да се нарече телепатична вълна и която в някои отношения се държеше като радиовълна. Поставих си за цел да разбера характеристиките на телепатичната вълна. Изучавах техните дължини и други свързани с тях факти. Установих, че макар да се държеше като радиовълна, тя всъщност не беше точно такава. Макар че нейното разпространение се извършва подобно на електромагнитните вълни и притежава сходни свойства, не всички от тези свойства пасват напълно на нормалните вълнови функции. Намирах всичко това за много вълнуващо. Бях открил изцяло нова електромагнитна функция, която не фигурираше в учебниците, които бях виждал. Исках да науча колкото може повече и изучих всички дейности, които можеха да използват този тип функция. Моят интерес към метафизиката беше започнал. Продължих да проучвам в свободното си време и си сътрудничих с различни екстрасенси, за да тествам и наблюдавам техните различни отговори. През 1974 година забелязах странно явление, което беше общо за всички екстрасенси, с които работех. Всеки ден, в един и същи час, съзнанията им биваха заглушавани. Те не можеха да мислят ефективно. Подозирайки, че намесата се осъществява чрез електронен сигнал, използвах моето радиооборудване и съпоставих онова, което се появяваше в радиовълните по времето, когато екстрасенсите не можеха да работят. Винаги, когато в ефира се появеше един 410-420 МГц цикъл, те биваха заглушавани. Когато цикълът спираше, след около 20 минути, екстрасенсите се възстановяваха. Очевидно беше, че този сигнал силно възпрепятстваше способностите им. Реших да проследя сигнала. Поставих една модифицирана ТВ антена на покрива на колата си, взех УКВ приемник и тръгнах да търся източника му. Проследих го до Монтаук. Идваше директно от една червено-бяла радарна антена от базата на военновъздушните сили. В началото мислех, че този сигнал може да е бил генериран случайно. Проверих и открих, че базата беше все още активна. За нещастие, сигурността беше сериозна и пазачите не даваха никаква полезна информация. Те казаха, че радарът е за проект, провеждан от ФА Звезда. Не можех да ги накарам да ми кажат повече от това. Всъщност, техните изявления не бяха особено смислени. Това беше радар от отбранителна система от Втората световна война, известен като Сейч радар Звезда-Звезда. Беше много старомоден и нямаше логична причина, поради която ФА да има нужда от подобна система. Не им повярвах, но не можех да не се заинтригувам. За съжаление, бях стигнал до задънена улица. Звезда ФА, Federal Aviation Administration, Федерална авиационна администрация. Б. Р. Звезда-звезда Сейч, Semi-Automatic Ground Environment. Най-адекватният небуквален превод на български е полуавтоматична наземна локализираща система. Представлява компютърен софтуер на американската аерокосмическа отбранителна система за проследяване и прихващане на вражески обекти, който за годините си е бил революционен със своя мащаб.
Въпросният радар е бил част от тази система. Б. Р. Продължих своите психични проучвания, но не стигнах до никъде с изследването на антената от Монтолк до 1984 година. Когато ми се обади мой приятел, той ми каза, че сега мястото е изоставено и трябва да отида там, за да поразгледам. Направих го. Наистина беше изоставено, навсякъде се търкаляха останки. Видях пожарогасител, оставен сред множество разхвърляни документи. Вратата беше отворена, както и прозорците и вратите на сградите. Това не е начинът, по който обикновено военните оставят една база. Разходих се наоколо. Първото нещо, което привлече вниманието ми, беше оборудването за високо напрежение. Поинтересувах се много, тъй като това е нещо, което представлява голям интерес за радиоинженерите. Аз съм колекционер на любителски радиостанции и радиооборудване и исках да го купя. Предполагах, че ще е евтино, ако уредя нещата чрез агенцията за отпадъци в Мичиган. След като проверих оборудването, се свързах с агенцията по отпадъците и говорих с една приятелски настроена дама. Казах какво искам, а тя ми каза, че ще види какво може да се направи. Материалът изглеждаше изоставен и имаше вид на отпадъчен. Ако бе такъв, щях да успея да получа това, което исках. За съжаление, тя не ми се обади и затова позвъних след 3 седмици. Тя ме информира, че не е успяла да проследи оборудването. Не може ли да разберат на кого е? И военните, и КСА звезда твърдяха, че не знаят каквото и да е било по въпроса. За щастие, от агенцията по отпадъците заявиха, че ще се опитат да проследят нещата по-нататък. След още седмица-две отново се обадих. Каза, че ще ме прехвърли на Джон Смит, името е измислено, който се намира в един терминал в Бейон, Нью-Джерси. Говорете с него, той ще уреди нещо, каза ми тя. Искаме клиентите ни да са доволни. Звезда КСА, General Services Administration, главна административна служба. Б. Р. Срещнах се Джон Смит. Не искаше да обсъжда нищо по телефона. Каза, че официално никой не признава да е собственик на оборудването. Доколкото знаели, то било изоставено и затова съм можел да отида и да взема каквото искам. Даде ми документ, който изглеждаше официален и каза да го покажа на всеки, който започне да ми задава въпроси за моето присъствие в зоната. Всъщност документът не беше издаден официално и не беше регистриран, но той ме увери, че с него ще мога да държа полицията настрани. Насочи ме към пазача на военновъздушната база в Монтолк, който да ме разведе наоколо. Трета глава. Посещение в Монтолк. Отидох в базата след седмица. Там се срещнах с пазача, господин Андерсън. Той ми помогна много. Каза ми да внимавам и ми показа къде са нещата, за да не пропадна в някоя дупка на пода или нещо подобно. Каза, че този път мога да взема каквото си поискам, но ако ме види тук отново, ще трябва да ме изрита. В крайна сметка, работата му беше да държи хората извън базата. Той осъзнаваше, че в най-добрия случай разрешението ми беше полуофициално. Беше и достатъчно любезен да ми каже, че излиза да пие всяка вечер в 7. Бях ходил до Монтолк с един познат на име Брайан. Той имаше пси способности и ми беше помагал в изследването. Докато се ровехме из базата, тръгнахме в две различни посоки. Влязох в сградата и видях човек, който приличаше на бездомник. Той ми каза, че живее в базата откакто е изоставена. Каза също, че е имало голям експеримент преди година и всичко било излязло от контрол. Очевидно и той самият не го беше преодолял. Всъщност, човекът ме позна, но аз нямах представа кой беше той и за какво говореше. Наистина изслушах историята му. Каза, че е бил техник в базата и че е напуснал без официално разрешение. Напуснал проекта точно преди базата да бъде изоставена. Говореше за огромен звяр, който се появил и принудил всички да избягат от страх. Разказа ми доста за техническите подробности на машините и за това как работят нещата. Каза и нещо, което беше много странно. Каза ми, че ме помни добре. Всъщност, аз съм бил неговият ръководител в проекта. Разбира се, помислих това за пълна глупост. Тогава не знаех, че в неговата история имало нещо вярно. Това беше началото на откритието ми, че проектът Монтолк е нещо реално. Оставих човека и намерих Брайан. Той се оплакваше, че нещата не са наред и усеща някакви много странни вибрации. Реших да го помоля да направи пси-сеанс още там. Това, което той ми каза, странно приличаше на онова, което бездомникът ми беше разказал.
Говореше за неестествени промени на климата, за контрол над съзнанието и за някакъв зъл звяр. Говореше за засегнати животни, които нахлуваха през прозорците. Основната точка на средоточие в сеанса на Брайан беше контролът над съзнанието. Сеансът беше интересен, но ние бяхме там, за да отнесем оборудването. Голяма част от него беше тежко, а не ни беше позволено да вкараме превозно средство в базата. Трябваше да го опаковаме. Така успях да се здобия с голяма част от оборудването, изоставено в базата след проекта Монтолк. За мое очудване, след няколко седмици някакъв човек нахлу в лабораторията ми. Дойде направо в лабораторията, която беше зад къщата. Нито звънна на вратата, нито нищо. Твърдеше, че ме познава и че съм бил негов шеф. Обясни ми много технически подробности за проекта Монтолк. Неговата история съответстваше на разказа на Брайан и на бездомника. Не го познавах, но изслушах всичко, което имаше да ми каже. Бях убеден, че в базата в Монтолк се е случило нещо, но не знаех какво. Личното ми участие беше очевидно, но все още не го считах за много сериозно. Озадачен бях обаче от това, че различни хора ме разпознаваха. Трябваше да разследвам в Монтолк. И така, установих се на брега за около седмица. Разпитвах местните за разни истории, свързани с базата. Говорех с хора на брега, по улиците, навсякъде. Разпитвах ги за всички странни дейности, които са се случили там. 6 различни човека ми казаха, че е валял сняг в средата на август. Имало ветрове с силата на ураган, които се появили от нищото. Докладвано било и за гръмотевични бури, светкавици и градушки при необичайни обстоятелства. Всички те се появявали без никакви метеорологични предпоставки за нещо подобно. Освен времето, имало и други необичайни неща. Например, масово пристигане на животни, които нахлували през прозорците. По това време бях водил различни хора с пси способности в базата. Разказите на местните хора потвърдиха онова, което екстрасенсите бяха усетили със своята сензитивност. Накрая ми хрумна да говоря с шефа на полицията, който също ме информира за странности. Например, престъпленията ставали през период от 2 часа. След това изведнъж, нищо. Не забравяйте, че Монтолк е много малък град. След това затишие, отново двучасов период на престъпления. Тинейджерите се събирали на групи в течение на часове и след това мистериозно се разотивали. Този човек не го осъзнаваше, но неговият разказ съвпадаше идеално с онова, което екстрасенсите ми бяха говорили за експериментите за контрол над съзнанието в базата. Бях събрал наистина странна информация, но нямах никакви отговори. При все това вече бях изпълнен с подозрения. Често ходех на панаири на радиолюбителите, където подобна апаратура се купува и продава, и там ме познаваха много хора. Не знаех кои са те, но ги разпитвах за Монтолк. Докато го правех, повече информация се появи, но всичко все още си оставаше една голяма загадка. Изглед от към северната страна. Центърът за компютърно управление е отдясно. Точно отзад има офис сграда. Кръглата сграда отляво е радарната, която беше използвана също така и за склад. Горното е огромният радарен рефлектор, който е върху сградата на предавателя във военновъздушната база в Монтолк. С дължина почти колкото футболно игрище, той беше използван при ранните експерименти за контрол на настроението, посредством лъч. 4 глава. Пристига Дънкан. През ноември 1984 година. На вратата на моята лаборатория се появи друг човек. Неговото име беше Дънкан Камерън. Имаше радиооборудване и искаше да знае дали мога да му помогна с него. Той бързо беше погълнат от групата екстрасенси, с които работех по това време. Това беше продължение на моята линия на изследвания. Дънкан прояви изключителна склонност към подобен тип работа. Мислех си, че това е прекалено хубаво, за да е истина, и се изпълних с подозрения към него. Моят помощник Брайан имаше същото чувство. Не одобряваше внезапното включване на Дънкан и реши да тръгне по своя собствен път. В един момент изненадах Дънкан, като му казах, че ще го заведа на едно място, за да видя дали ще го разпознае. Закарах го в Монтолк. Той не само позна въздушната база, но ми каза какво беше предназначението на всяка една от отделните сгради. Той знаеше къде точно е таблото за бележки в разхвърлената зала и редица други малки детайли. Очевидно беше бил там и преди. Познаваше мястото като дланта си.
даде ми нова информация за базата, за това каква е била неговата функция в нея и всичко пасваше напълно с информацията, която бях събрал аз. Когато Дънкан влезе в сградата с предавателя, той внезапно изпадна в транс и започна да дава информация. Това беше странно, наложи се да го разтърся няколко пъти, за да се осъзнае. Когато го заведох в лабораторията, приложих техниките, които бях научил, за да помогна на Дънкан да отблокира своите спомени. От него излизаха слоеве програмиране. Голяма част от информацията се отнасяше за проекта Монтолк. Разкрити бяха много различни неща, докато накрая една шокираща програма внезапно беше осъзната от съзнателния аз на Дънкан. Изтърси, че е бил програмиран да дойде на моето място, да се сприятели с мен, после да ме убие и да взриви цялата ми лаборатория. Целият ми труд щеше да бъде напълно унищожен. Дънкан изглеждаше по-шокиран отколкото мен във връзка с това. Закле се, че няма повече да помага на онези, които са го програмирали и от тогава той работи с мен. По-нататъчната работа с Дънкан Звезда разкри още по-странна информация. Той беше включен и в експеримента Филаделфия. Каза, че той и брат му Едуард са служили на борда на Елдрич като членове на екипажа. Звезда разказът за ролята на Дънкан в експеримента Филаделфия е даден в книгата «Експериментът отворена двойна ъглова скоба Филаделфия затворена двойна ъглова скоба» и други НЛО «Конспирации да Филаделфия експерименти Адеруфа конспирасис от брат Стайгър, Албиелек и Шери Хенсън Стайгър». Много неща изплуваха на повърхността в резултат от моята работа с Дънкан. Започнах да си спомням неща за проекта Монтолк и вече бях сигурен, че съм участвал в него. Просто не знаех как и защо. Пъзълът бавно се нареждаше. Установих, че Дънкан беше изключително ефективен екстрасенс и чрез него успях да потвърдя нова информация. Пета глава. Една разкрита конспирация. Посетих Монтолк още много пъти, често с различни хора, които също са били въвлечени. Една малка група от нас започна да си дава сметка, че бяхме попаднали на един от най-високо засекретените проекти, която тази страна беше познавала. Сметнахме, че е по-добре бързо да направим нещо с тези новооткрити знания. В противен случай можехме да се окажем мъртви. Като група решихме да бъдат предприети действия. Не бяхме сигурни какво точно да направим, затова седнахме и го обсъдихме. Какво беше най-доброто, което можеше да се направи? Да го публикуваме? Незабавно? Доста говорихме за това. През юли 1986 година. Решихме, че трябва да отида при УСПА Звезда в Чикаго и да говоря за това. Направих го и се вдигна шум. Новината стигна бързо до онези, които не искаха историята за Монтолк да се разкрива. И изведнъж, ето ме мен, изнасяйки необявена лекция. Информацията стигна до стотици хора и значително спомогна за нашата сигурност. Не бе възможно да ни затворят устите без да създадем публичен фурор. И до ден днешен все още оценявам открития форум и свободата на словото, които УСПА ми осигури. Звезда УСПА, United States Psychotronics Association, Американската асоциация по психотроника. Б. Р. Решихме да подадем информацията на федералното правителство. Един от моите съмишленици познаваше племенника на един сенатор от Югозапад. Племенникът, когато ще наречем Лени, работеше за сенатора. Дадохме информацията на Лени, който я предаде на своя чичо. Тази информация включваше снимки на заповеди, дадени на различния военен персонал, които бяхме намерили разпръснати из базата. Сенаторът направи лично разследване и потвърди, че към базата наистина са били назначени някакви военни технически лица. Той откри и това, че базата е била разпусната, изоставена и бракувана от 1969 година. Насам. Тъй като беше служил на своята страна като генерал от военновъздушните сили, той се интересуваше особено много от това, как персонал на армията е работил на изоставена база. И откъде бяха дошли парите за създаване на такава база и за използването й. След като направиха свое собствено разследване и видяха снимките и документите, които им дадохме, вече не се поставяше под въпрос дали базата е била активна. Те потвърдиха, че Форт Хиро, което е името на оригиналната база от Първата световна война, която обгражда целия район, където е базата на военновъздушните сили и Монтолк, наистина са били изоставени и са посочени просто като собственост, притежавана от административната служба през 1970 година.
Сенаторът се включи много активно и отиде до Лонг Айланд, за да открие каквото може за базата на военновъздушните сили в Монтолк. Не му беше оказано сътрудничество с ентусиазъм, независимо от това, че разполагаше с впечатляващи лични документи. Хората казваха, че са го виждали да гледа през оградата, опитвайки се да открие какво става там. Той ме посети и ми каза да си мълча за тези неща, защото ако продължа да говоря, ще застраша неговото разследване. Ето защо си мълчах за тази история досега. Когато сенаторът приключи своето разследване, той не можа да открие никакви следи за финансиране от правителството, никакви отпуснати суми, никакви комитети за надзор и никакви плащания. Той се пенсионира поради напредналата си възраст, но Лени ми каза, че няма проблеми да публикувам неговата история. Както и това, че сенаторът не се е отказал и че разследването е било подновено. Заповедите на тези снимки бяха открити разпръснати из базата по време на авторизираното посещение. Те установяват, че базата наистина е била активна и че е включвала военен персонал. Имената на някои от документите са заличени, за да не бъде нарушена тайната във връзка с съответните лица. Шеста глава. Проект Лунен лъч. Докато сенаторът търсеше материални доказателства, които евентуално да разкрият тайните на Монтолк, аз знаех, че те ни най-малко няма да разрешат моите лични загадки. Бях разпознаван от хора, които не познавах и беше очевидно, че имам сериозни блокажи на паметта. Особено трудно можех да се примиря с това, че имах пълен набор от нормални спомени, които ми казваха къде съм бил. Паметта ми се подобри докато работех с Дънкан и си дадох сметка, че трябва да съм съществувал на две отделни времеви линии. Колкото и странно да звучи, това беше единственото разумно обяснение при създалите се обстоятелства. Тъй като паметта ми все още беше дълбоко блокирана, имаше три начина, по които да се подходи към проблема. Първо, можех просто да се опитам да си спомня другата времева линия посредством регресия или хипноза. Това се оказа много трудно за мен и на практика изобщо не ми помогна. Второ, можех да търся следи и намеци от нормалната ни времева линия за това, че другата времева линия наистина съществуваше. Трето, можех да се опитам да открия отговорите посредством технология. Това включваше теории за това как е била създадена другата времева линия и как съм се оказал на нея. Третият подход беше най-лесният. Казвали са ми, че много от хората намират това за доста объркващо, но аз бях запознат с теориите за експеримента Филаделфия и не се плашех от физиката или електромагнетизма. За мен този подход беше осъществим. Вторият подход също се оказа изключително полезен, но трудно намирах следи. Беше вече 1989 година. Започнах да обикалям из завода в BJM, където все още работех. Говорех с различни хора и измъквах информацията, която можех, без това да изглежда подозрително. Разхождах се наоколо и наблюдавах собствената си телесна реакция и това какво усещах спрямо различните места в завода. Особено се дразнех при влизането в една определена стая. Направо всичко отвътре ми се обръщаше. Усетих недвусмислено, че в тази стая има нещо, което ме безпокои. Трябваше да разбера какво. Звъннах на вратата и ми казаха, че не мога да вляза. Това беше високо засекретена зона. Само 10 души в завода имаха разрешение да влизат в тази стая. Открих, че никой не знаеше нищо за нея. Накрая открих двама, които бяха влизали в тази стая, но ми казаха, че не могат да ми кажат нищо. Единият от тях сигурно ме е издал, защото скоро след това ме посети един от персонала по сигурността. Беше дошъл момента да се покрия за известно време. Около година след безплодното ми разследване, стаята беше напълно прочистена. Вратите бяха широко отворени и всеки можеше да влезе в нея директно. Ясно беше, че там е имало всякакво оборудване. Следите от мръсотия показваха, че на пода бяха стояли 4 кръгли неща. Предполагах, че са били намотки. Ясно беше, че тук е имало пулт за управление. Имало и огромна електропроводна линия, която все още минаваше през стаята. Цялото място ме караше да настръхвам, но нещо ме подтикваше да открия всичко, което можех. Открих в задния край на стаята асансьор. Влязох в него и открих само два бутона – партер и сутерен. Имаше и пластина с номера. Натиснах бутона за сутерена за да сляза долу, но това не стана. Чух глас, който ми казваше да натисна правилния код на пластинката с номерата. Нямах такъв код и бибипкащият звук спря след около 30 секунди. Охраната беше предупредена.
Бях стигнал до поредната задънена улица. Определено не напредвах в отношенията си с охраната и беше време отново да се покрия. Започнах да си мисля как да докажа, че ставаше нещо много необичайно. Спомних си и по-ранни странни преживявания, докато работех в BJM. Имаше период, когато внезапно на ръката ми се появяваше лепенка. Преди 15 минути тя не беше там. Не си спомнях да съм си я слагал. Това се случи повече от няколко пъти. Един ден, както си седях на бюрото, ръката ми внезапно започна да ме боли. Задната страна на ръката ми беше разранена и на нея имаше лепенка. Бях абсолютно сигурен, че не бях слагал тази лепенка, нито пък си спомнях някой да ми я е слагал. Станах много подозрителен и отидох при сестрата. Казах й, може да ви звучи налудничаво, но бях ли при вас, за да ми сложите лепенка? Не, не сте идвали тук. Каза тя. Попитах я откъде може да съм я получил, а тя каза. Трябва да сте я взел от комплекта за първа помощ. Не си ли спомняте? Тъкмо се опитвах да разбера. Казах и си излязох. Мислех си, в BJM няма как да получиш лепенка от комплекта за първа помощ, освен от медицинската сестра. Поисках медицинския си картон и се само убедих никога да не използвам комплекта за първа помощ. Постепенно си спомних причината да имам толкова много рани по ръцете. В моята алтернативна реалност често ми се налагаше да мести различно оборудване. Май бях единственият, който можеше да го премести, тъй като повечето от хората се смахваха, когато се приближат до него. По някаква причина мен то не ме притесняваше. Но оборудването беше много тежко и трудно за местене. Тъй като не ми помагаше никой, раните и лепенките по ръцете ми станаха нещо обичайно. Придържах се към своето самовнушение да не използвам комплектите за първа помощ. Продължих да проверявам сестрата, когато лепенките се появяваха, но записите казваха, че никога не съм бил при нея. Тъй като всичко това беше нещо необичайно, тя вероятно е уведомила хората от охраната. Те дойдоха при мен и ме попитаха, защо питате за лепенките, господин Никълс? Знаех много добре, че не трябва да продължавам да разследвам това. Припомнянето на тези преживявания с лепенките, спомогна за стимулирането на паметта ми обратно до 1978 година. Спомних си как седя на работното си място един ден. Внезапно усетих миризмата на изгорели трансформатори. Беше остра, като миризмата на горящ катран. Появи се и изчезна много бързо. Това стана в 9 часа сутринта. Останалата част от деня премина нормално до 4 часа след обед, когато целият завод започна да мирише като отвратителния пушек от изгорели трансформатори. Помислих си, това е същата миризма, която усетих тази сутрин в 9 часа. Но сега вече ми хрумна, че може би събитието изобщо не беше станало по времето, по което ми се беше сторило. Нямаше начин да изгори трансформатор и миризмата да изчезне така бързо, както беше станало тази сутрин. Бяха се случили още много подобни събития. Всяко следващо парченце объркваше общата картина. Потоци от непознати хора продължаваха да ме разпознават. Започнах да получавам административна поща, каквато обикновено получава вице-президентът на една компания. Например, канеха ме на конференция относно патентите. Не знаех за какво говореха. Или ме викаха на среща с някакъв директор. Той винаги изглеждаше много развълнуван, докато говорехме. Повечето от запитванията, отправени ми от тези хора, се отнасяха до проект Лунен лъч. Не знаех какво представляваше той. Но един ден имах интуитивен импулс. Мазето на сградата на BJM в Мелвил имаше много високо засекретена част. Съзнателно нямах достъп до тази зона, но въпреки това влязох. Обикновено, когато преминаваш от една засекретена зона към друга, трябва да покажеш значката си на пазача, който ти дава друга с различно означение. Това ти позволява да се движиш в охраняваната зона. Аз просто влязох и си подадох значката за по-слабо охраняваната зона и знаете ли какво стана? Той ми даде значка, на която беше изписано моето име. Бях получил предчувствие и то проработи. Разходих се наоколо и оставих усетът ми да определи в каква посока да вървя. Стигнах до офис облицован с ламперия от луксозен махагон. В него имаше огромно бюро с табелка, на която пишеше «Престън Б. Никълс». Помощник директор на проекта. Това бе първото веществено доказателство за това, че определено ставаше нещо необичайно. Седнах на бюрото и прегледах цялата документация на него.
Невъзможно беше да изнеса документи навън, тъй като знаех, че ще бъда претърсен щателно на излизане от тази високо охраняема зона. Затова запаметих всичко, което видях максимално добре според възможностите си. Тук имах цяла втора кариера, за която не знаех почти нищо. Дори не мога да говоря за по-голямата част от това. То е строго секретно. Нямам право да споменавам за нея в продължение на 30 години поради споразумението, което съм подписал при постъпването си в BJM. Не бях подписвал обаче нищо във връзка с проекта Montauk. Така прекарах 6 часа в своя наскоро открит офис, пресявайки материала. След това реших, че ще е по-добре да се върна на редовната си работа преди да е изминал деня. Предадох значката си и излязох. Изминаха 2 дни преди да реша да се върна там и пак да проверя нещата. Отново подадох значката си на пазача, но този път той не ми даде нищо. Каза ми, между другото, господин Робъртс измислено име иска да говори с вас. Господин Робъртс излезе от един офис с надпис директор на проекта. Той ме погледна и каза, защо искате да дойдете тук, сър? За да стигна до другото си бюро, отговорих. Той каза, вие нямате друго бюро тук. Посочих офиса, където беше моето бюро. Но когато влязох в стаята заедно с директора на проекта, всичко беше изчезнало. За тези 2 дни те бяха заличили всяка една следа от моето присъствие там. Изглежда някой се беше сетил, че посещавам офиса по време, когато не трябва да съм там. Бях влязъл в обичайното състояние на съзнанието си, което не им допадаше. Очевидно те не бяха задействали програмата, чрез която ме прехвърляха в алтернативната реалност за точно този ден и вероятно доста са се чудили защо се бях появил. Сигурно са заключили, че има някаква утечка при процеса и че съм в състояние да си спомня своето алтернативно съществуване. В резултат на това те спряха всичко. Бях изведен от охраняваните канали и ми беше казано, че ако гъкна за това, което съм видял, ще свърша в затвора и ключът от килията ми ще бъде изхвърлен. Опитах се да се сетя за други странни инциденти. Бях станал подозрителен и разследвах с години. Вече бях сигурен, че преживявах 2 отделни съществувания. Как по дяволите присъствах в Монтаук и работех в BJM, очевидно, през един и същи период от време. Вече бях стигнал до извода, че работех на двете работи едновременно, защото имаше период, когато се прибирах вкъщи напълно изтощен. По това време, всичко за което прочетохте, беше една голяма бъркотия в ума ми. Знаех, че бях работил в 2 едновременни времеви линии, а може би и в повече. Всъщност, бях открил доста малко, но то бе повече объркващо, отколкото изясняващо. През 1990 година. Обаче, успях да направя сериозен пробив. Бях започнал да конструирам на покрива на моята лаборатория една дельта-тентена звезда. Един ден седях на покрива и запоявах всички линии в кутията с релетата, която предава сигналите от антената надолу към лабораторията. Очевидно, докато седях там и държах жиците заедно за да ги запоя, времевите функции принуждаваха моето съзнание да се измести. Колкото повече запоявах, толкова по-осъзнат ставах. И един ден, бум! Цялата алтернативна линия в паметта ми беше отворена за мен. Това, което схванах, беше, че докато я свързвах, тази антена запазваше съответните вълни на времевия поток. Тя продължаваше да упражнява натиск върху съзнанието ми по отношение на референтното отправно време. Антената упражняваше натиск върху времето, огъваше го и се беше създало достатъчно огъване, за да попадне подсъзнателно в 2 времеви линии. Това беше пробив в паметта ми. Звезда Делта Тентената е осмостенна антенна структура, която може да измества времевите зони. Проектирана е да огъва времето. Делтат е равно на Делта време идва от Делтат име. В науката Делта се използва, за да покаже промяна, а Делтат показва промяна във времето. По-нататък в книгата ще бъде казано повече за природата на тази антена. Каквото и да бе обяснението, бях много доволен, че си възвърнах толкова много от паметта. Вярвам, че моята теория за Делта-тентената е правилна, защото колкото повече време прекарвах в работа по нея, толкова повече неща се връщаха в паметта ми. До началото на юни 1990 година. Всичките ми ключови спомени се възвърнаха. През юли бях уволнен. Впоследствие всичките ми близки връзки също бяха отстранени. След като бях работил в BJM повече от 20 години, вече нямах връзки и приятели в компанията. Моите информационни източници там бяха ефективно прекъснати.
Сега имате обща представа за обстоятелствата, при които си възвърнах паметта. Следващата част от книгата ще съдържа историята на проекта Монтаук, с общо описание на включената в него технология. Тя се базира на моите лични спомени и на информацията, която е била споделена с мен от различни колеги, включени в проекта Монтаук. Седма глава. Вилхелм Райх и проектът Феникс. През 1940 година. Американското правителство започна проект за контрол върху климата под кодовото име Феникс. Информацията и технологията дойдоха от доктор Вилхелм Райх, австрийски учен, който беше учил с Фройд и Карл Юнг. Райх беше блестящ, но много противоречив човек. Макар че експериментираше екстензивно и написа много томове, малцина от критиците му са преглеждали обективно неговите изследвания, тъй като голяма част от тях не са достъпни. Част от това може да се отдаде на Агенцията за управление на храните и лекарствата, която упражни надзор върху изгарянето на всички негови налични материали, като разруши и голяма част от лабораторното му оборудване. Райх беше известен от части с откриването на органовата енергия, това е оргазмената или жизнена енергия. Неговите експерименти разкриха, че тя е различна от обикновената електромагнитна енергия. Той успя да докаже в лабораторията си съществуването на тази енергия. Неговите открития бяха подробно описани в различни психиатрични и медицински журнали от този период. Откриването на тип енергия, наречена органова, не беше толкова спорно. То се превърна в противоречиво, когато се заговори за нейната мощ, когато той докладва, че лекува рак със своите теории. Освен това той свързваше органовата енергия с космическата енергия и с Нютоновата концепция за етера. През 1940 година, никой от тези възгледи не му спечели подкрепа от конвенционалните учени. В края на века учените вече бяха прегърнали идеята за Нютоновия етер. Става дума за хипотетична невидима субстанция, за която се допускало, че обхваща цялото пространство и служи като проводник за светлина и лъчиста енергия. Айнщайн, който прегърна теорията още в младите си години, впоследствие определил, че не може да има спокойно етерно море, през което се движи материята. Не всички физици приеха аргумента на Айнщайн, но Райх не изрази несъгласие. Той посочи, че Айнщайн е оборил концепцията за наличието на статичен етер. Райх смяташе, че етерът има вълнова природа, а не статична. Конвенционалните учени вече са признали съществуването на явление, което е хибрид между вълни и частици. Понякога го наричат вълници звезда. Обичайното изследване също показа, че вакуумното пространство съдържа сложни свойства, които са динамични по природа. Звезда термин, образуван от съчетаването на английските думи за вълни waves и частици particles, wavelets, б. Р. Макар целта ми да не е разглеждането на случая на Райх, неговата концепция за етера доказа своята функционалност в моите изследвания. Няма значение дали ще говорим за вълници или дори за по-езотерично явление, когато говорим за етера. Просто това е думата, която Райх използваше и която за мен е по-лесна за използване пред обществеността. Съветвам ви да прочетете повече за Райх, тъй като неговата работа е огромна и обхваща много повече от това, което може да бъде покрито в размера на тази книга. Например, той откри практическо приложение на своите теории като модифициране на времето. Откри, че яростните бури акумулират мъртъв аргон, който той нарече мор-звезда. Терминът мъртъв аргон се отнася до натрупването на мъртва енергия, която е на спускаща се надолу спирала. Оказва се, че аргонът и мор присъстват не само в биологичните организми, но и в празни региони на обкръжението. Един активен, ентусиазиран и предприемчив човек, например, има голямо количество аргонова енергия, докато оплакващият се хипохондрик, който иска да умре, би имал мор енергия. Звезда мор, мъртъв аргон. Б. Р. Например, той установил, че колкото повече мор енергия има в системата на бурята, толкова по-яростна е тя. Той експериментирал с множеството форми на улавяне на мор и стигнал до прост електромагнитен метод за намаляване на силата и яростта на бурите. В края на 1940 година, Райх се свързал с правителството и им казал, че е разработил технология, която може да отнеме от силата на бурите. Независимо от това каква дезинформация можете да чуете, правителството вече знаеше какво може да прави Райх и го сметна за много надарен.
Поискаха неговите прототипи и той с удоволствие прие, тъй като не се интересуваше от механичното разработване, а само от изследванията. В този момент технологията на правителството, с техните собствени наблюдения на времето, се сля с откритията на Райх и произведе това, което днес е известно като радиосонда. Приносът на правителството към радиосондата датира от въздушния метрограф Звезда от 20-те години. Това беше механично устройство, което записва температурата, влажността и налягането. То беше изпратено в парашутен балон, а информацията – записана на магнитна лента. Балонът беше проектиран да избухне така, че парашутът да върне обратно метрографа на Земята. Обществеността биваше насърчавана да ги донася срещу 5 долара на бройка, което в онези дни беше значителна сума. Ето как правителството получаваше данни за времето. Звезда думата метрограф се дефинира по-ясно, ако разберете, че метро означава, че има метеорологично устройство, а граф означава писане. Тъй като тези устройства били връщани по почтата обаче, преди записаната информация да бъде прочетена, минаваше твърде дълго време. В края на 30-те години беше проектирано ново устройство, наречено радиометрограф. То беше подобно на въздушния метрограф, с изключение на това, че съдържаше електрически датчици. Те бяха свързани с предавател, който предаваше до разположен на Земята приемник. Радиометрографът беше като произведение на изкуството, когато Вилхелм Райх се свърза с правителството в края на 40-те години. Той им даде малък дървен пакет, който можеше да бъде изпратен нагоре с балон. Според свидетел, приближаващите се бури всъщност се разделяли на две и заобикаляли мястото за изпитване на Лонг-Айланд. Правителството комбинира технологията на радиометрографите с устройството на Райх за улавяне на море енергията и го нарекоха радиосонда. Беше разработвано, докато успяха да произведат съвместими влияния върху времето. Към 50-те години радиосондите се изпращаха във въздуха с темпове от порядъка на 200 на ден. Тъй като радиосондите бяха изпращани в балони, те не падаха достатъчно твърдо, за да се само разрушават при сблъсъка. Обществеността ги откриваше, така че беше невъзможно да се опази в тайна устройството, без да се предизвика подозрение. Направиха обществено достояние очевидното основание да се записват атмосферните данни, за да послужат за създаване на уеднаквено резервно копие. Истинската цел обаче не е така очевидна. Ако някой хващаше честотата на един от тези пакети, сигналът не би изглеждал необичаен при използване на нормално радиооборудване. До тук добре. Те показаха на обществеността една станция за приемане на информация, настроена да приема неточните и неизползваеми данни. Произведена беше малка производствена серия от това приемащо оборудване. Имаше буквално стотици от тези радиосонди във въздуха всеки ден. С ограничаването на радиообхвата до 160 км. Трябваше да има куп приемници, известни като рецептори на радиосонди и те трябваше да са станали нещо обичайно. След като обаче имам такова хоби и съм толкова лут на тази тема, как може да не съм виждал рецептор на радиосонда или оборудването, което би трябвало да го придружава? Много необичайно е да имаш предавател на данни в случай радиосондата без приемник, който да улавя подаваните сигнали. Това показва, че правителството не е използвало приемниците. Следващата ми нишка беше да погледна към листа с спецификациите за тръбата на радиосондата, където изрично се казва, че се очаква животът ти да трае само няколко часа, виж се, тере. 52. Въпреки това, аз съм имал тръба във въздуха над 2000 часа и по това време бях направил над 20 подобни устройства, само едно от тях се повреди. Това е добър темп на повреждане в промишлено отношение, но трябва да служи като червен флаг. Единственото ми обяснение е, че ако някой местен начинаещ радиооператор намери или закупи радиосонда на пазара, той ще прочете данните, ще бъде подведен и изобщо няма да си даде труда да прави верига, която ще изтрае само няколко часа. Той просто би използвал друга тръба. Явно е, че правителството не иска обществеността да използва тези тръби и да открие нещо необичайно и така да разкрие тяхната тайна. Ето защо невярната информация в листа с спецификациите цели да запази тази тайна. Всъщност, те не лъжат, защото пакетът с батериите беше проектиран така, че тръбата да изгори след около 3 часа. Това се предизвиква от обратното бомбардиране на катода, който се охлажда бавно и след това се разрушава. Докато тези радиосонди се удареха в земята, вече биваха мъртви.
По този начин обществеността, която биваше насърчавана да ги връща, нямаше да може да се добере до работещи устройства. Ако в това не беше скрита тайна, защо правителството ще конструира батерия, която да изгори скъпа тръба, която да трябва да се сменя след много кратка употреба? Още дезинформация беше пусната чрез опаковане на датчиците в пломбирани шишенца, което предполага, че при излагане на въздействието на въздуха, сензорите ще работят кратко време. Поради тези предпазни мерки тайната се запази над 40 години, което означава отлична сигурност. При по-нататъшен оглед на радиосондата и нейната схема, открих, че устройствата, които регистрираха температурата и влажността, не работеха. Нито едно от тях. Датчикът за температурата беше безполезен за записване на температура, но си имаше функция звезда. Действаше като мор антена, докато датчика за влажността действаше като органова антена. Ако антената откриеше мор енергия, предавателят щеше да предава извън фаза и да улови тази мор енергия и да намали яростта на бурята. И обратно, предаването в фаза щеше да предизвика натрупване на мор. Звезда за технически ориентираните, температурният сензор е основно термистор, но вместо да е на основата на въглерода, съдържа благородни метали и екзотични елементи. Това е много слаб температурен сензор, тъй като докато температурата го кара да цикли нагоре и надолу, кривата на съпротивлението се променя и не запазва своята калибровка. Сензорът за влажността има същия проблем. Датчикът за влажността имаше същия ефект върху органовата енергия. Предаването в фаза натрупваше органовата енергия, а предаването извън фаза я намаляваше. Освен това радиосондата съдържаше и елемент на натиск, който би действал като сигнал за превключване и би поддържал или мор енергията или органа. Ето как те натрупваха органова енергия. Предавателят се състоеше от два осцилатора. Единият беше осцилатор с носеща частота, който работеше при 403 МГц. Другият работеше при 7 МГц и представлява релаксиращ осцилатор. Той пулсира и спира в зависимост от това какво открие. По някакъв начин това следеше етерната функция на радиосондата. Не съм открил всичко, което има да се знае за радиосондата, но съм направил научен анализ, който съм включил в приложение за онези, които се интересуват от това. Информацията за радиосондата е безспорно доказателство и потвърждава достоверността на моята история за това, че съществуваше таен проект, свързан с контрола над климата. Не можем да кажем точно дали радиосондите са били използвани само за укротяване на яростните бури, но съществува и възможността да са били използвани за предизвикването на такива. В крайна сметка правителството изоставило аспекта с контрола над климата. Промяната му обаче, ако се докаже в съда, може да доведе до множество дела. Това, което е по-интригуващо от климатичния аспект, е цялостната перспектива за органа и мор енергията и за това какво може да се направи с нея. На теория това означава, че правителството може да набележи общности, сгради или цялостно население и да предаде органова или мор енергия. Такъв тип дейности са били докладвани в Русия от години. Не е писано много в пресата за усилията на САЩ в това отношение, но такива определено съществуват. Дали с цел да се използва злонамерено или при война не мога да кажа, но потенциалът съществуваше. 40 години развитие може да са довели и до създаването на много фино подобно устройство. В приложение Б има допълнителна информация за Вилхелм Райх. Характеристика на осцилатор, 8 глава. Проектът Феникс поглъща проект Дъга. Докато проект Феникс проучваше климата и използването на радиосондите, проект Дъга се появи на повърхността отново през 1940 година. Проект Дъга, което е кодовото име за операцията, която доведе до експеримента Филаделфия, щеше да продължи изследването на явленията, на които се бяха натъкнали на кораба Елдрич. Този проект се занимаваше с технологията за електромагнитната бутилка, която вероятно в последствие е довела и до създаването на бойния самолет Стелт. Приблизително по същото време, доктор Джон фон Нюман и неговият изследователски екип бяха върнати обратно. Те бяха работили върху първоначалния проект Дъга и продължиха да работят върху едно ново начинание. Този проект приличаше на проект Дъга, но имаше различна цел. Трябваше да открият какво не е наред с човешкия фактор в експеримента и защо се провали така безславно.
В началото на 50-те беше решено, че останките от проект Дъга и проекта за радиосондата трябва да бъдат включени под същия чадър, както и проучването на човешкия фактор. След този момент всички дейности вече се извършваха под наименованието проектът Феникс. Щабът на проекта беше в лабораториите Брукхейвън на Лонг-Айленд, а първата заповед беше да се назначи доктор фон Нюман за шеф на целия проект. Фон Нюман беше математик, който дойде в САЩ от Германия. Той се превърна в теоретичен физик и беше известен с неговите много напреднали концепции за времето и пространството. Той създаде компютъра и построи първия такъв с вакуумна тръба в университета Принстън, където служеше и като глава на Института за напреднали проучвания. Доктор фон Нюман имаше това, което може да се опише като добър технически усет. Той притежаваше способността да прилага напредналите теории в технологията. Неговата подготовка по математика му осигуряваше достатъчно опит, за да общува с Айнщайн и на свой ред да предава това на инженерите. Служеше като мост между двете страни. Когато фон Нюман започна да работи по проекта Феникс, той бързо научи, че ще трябва да изучава метафизика и да разбере метафизичната страна на човека. Технологията от проект Дъга беше разтворила физическата и биологичната структура на човешките същества. Хората бяха заседнали в преградните стени и в някои случаи се бяха променили до неузнаваемост. Във всеки случай първо се повлияваше метафизичната страна на съзнанието. Фон Нюман и неговият екип прекараха около 10 години в работа, за да открият защо хората имаха проблеми с електромагнитните полета, които ги преместваха на различни места и времена. Всъщност те откриха, че хората се раждат с определена времева референтна точка звезда. При зачатието към времевата линия се прикрепва едно енергийно същество и именно от тази точка започва всеки от нас. За да се разбере това, на въпросното енергийно същество или душата, трябва да се гледа като нещо отделно от физическото тяло на съответното лице. Звезда точка във времето, присъща само на съответния човек. Б. Р. Цялото ни възприемане като физическо и метафизическо същество произхожда от тази времева референтност, която в действителност обитава електромагнитния фон на нашата планета. Тя е основната точка за ориентация, с която разполагате спрямо Вселената и спрямо начина, по който тя работи. Можете да си представите как ще се чувствате, ако часовникът внезапно започне да се движи назад така, както и времето. Именно тази референтна точка във времето беше разцентрована при отделните членове на екипажа на Елдрич и предизвика неописуема травма. Технологията от проект Дъга създава онова, което може да бъде наречено алтернативна или изкуствена реалност. Именно тя създава стелт ефекта, не само като изолира кораба, а и за отделните същества в така наречения ефект на бутилката. Тези същества бяха буквално отстранени от пространството и от нашата Вселена такава, каквато я познаваме. На това се дължи невидимостта на кораба и хората на борда му. Така създадената алтернативна реалност изобщо не създаваше референтна точка, тъй като не е част от нормалния времеви поток. Тя е изцяло извън времето. Да бъдеш в алтернативна реалност, би било като да се събудиш и да не знаеш къде по дяволите си. Всичко това би било много объркващо. Проектът Феникс беше изправен пред необходимостта да реши този проблем, свързан с вкарването на човешки същества в бутилката и евентуалното им изваждане оттам, като в същото време ги свържат с тяхната действителна времева референция, която те биха познавали като планетата Земя и т.н. Това означаваше, че докато са в алтернативната реалност или в бутилката, те трябваше да бъдат снабдени с нещо, което да им даде времева референтност. Решиха този проблем, като подадоха в бутилката целия естествен фон на Земята, или поне достатъчна част от него, която да ги убеди, че има непрекъсната референтност на времевия поток. Да се направи друго щеше да означава онези в бутилката да преживеят междуизмерно разстройство и проблеми от този сорт. Ето защо беше необходимо да се направи фиктивна сцена. Тогава те можеха да чувстват известна степен на нормалност. Доктор фон Нюман беше идеалният кандидат за работата, тъй като познаваше компютрите. Трябваше да се използва компютър, за да се изчислят времевите референции на отделните хора и да се направи копия на тези референции, докато минаваха през електромагнитната бутилка или алтернативната реалност. Хората вътре в бутилката преминаваха през нулевото време и основно през липса на реалност или в най-добрия случай, през една дезориентирана реалност.
Компютърът трябваше да генерира електромагнитен фон или фиктивна сцена, която физическото същество също щеше да синхронизира. Ако това не се направи, духът и физическото тяло излизат от синхрон, а това води до полудяване. Тук трябва да бъдат събрани две точки – физическото същество и духовното същество. Ето защо времевата референтност би заключила духа, а електромагнитният фон би заключил тялото. Целият проект започна през 1948 година и беше окончателно разработен през 1967 година. Когато този проект беше готов, трябваше да бъде изготвен окончателен доклад и този доклад да бъде представен пред Конгреса. Конгресът беше финансирал именно този проект до момента и следеше резултатите от него. Беше им казано, че съзнанието на човека определено може да бъде повлияно от електромагнитните полета и в допълнение, че ще бъде възможно да се разработи оборудване, което буквално може да промени начина, по който мисли даден човек. Няма нищо изненадващо в това, че Конгресът каза не. Те бяха загрижени, че ако тази технология попадне в ръцете на некогото трябва, самите те могат да изгубят ума си и да бъдат контролирани. Тази загриженост беше много основателна и през 1969 година. Беше наредено да бъде прекратен целият проект. Девета глава. Проектът Монтаук започва. Не е тайна, че Конгресът се беше опитал да принуди ЦРУ да открие всичко, което става в тази общност. Орязаха им бюджета, ограничиха правните им правомощия и даже най-наивният би признал, че до известна степен съществува празнина в достоверността. Но тук ние нямаме работа с истинското ЦРУ. Наистина, ако ЦРУ бяха замесени, това щеше да е някакво отцепило се крило или крила от тях, използвани от някакъв източник различен от директора на ЦРУ. Когато Конгресът разформирова проекта Феникс, групата в Брукхейвън вече беше изградила цяло царство около този проект. Имаха технологии на Райх и стелт технологии, които определено можеха да повлияят върху съзнанието на човека. Групата в Брукхейвън отиде при военните и ги информира за фантастичната нова технология, по която работеха. Казаха им за устройство, което може да накара врага да се предаде без битка, просто с натискането на едно копче. Разбира се, военните се заинтересуваха. Та това беше мечтата на всеки военен експерт. Представете си устройство, което казва на враговете да се предадат преди началото на битката. Звезда. Звезда в приложение съм включил някои доказателства, които показват, че по време на войната в Персийския залив, срещу иракчаните са били използвани устройства за контрол над съзнанието. Военните се ентусиазираха и бяха готови да сътрудничат. Бяха информирани, че няма нужда да се включват в финансирането, тъй като това се прави от групата на националните лаборатории Брукхейвън. Но хората от Брукхейвън имаха нужда от уединено място, където да се провеждат експериментите. Имаха нужда от определено оборудване и персонал, които трябваше да им бъдат осигурени от военните. Дадоха на военните списък с цялата технология, която им беше необходима. В него от особено голямо значение беше старият Сейч радар. За целта имаха нужда от огромна радиосонда, която да работи в диапазона 425-450 МГц. От по-ранните изследвания се знаеше, че това е една от порталните честоти честотите, които отварят портали за навлизане в човешкото съзнание. Беше необходимо много мощно радарно устройство, което да работи при 425-450 МГц. Военните имаха точно това, което търсеха, една устаряла база на военновъздушните сили на нос Монтаук, която съхраняваше излязла от употреба Сейч радарна система, която им пасваше точно. Системата вече имаше радиочастотни секции и модулатора, който би бил необходим за изграждането на огромна радиосонда. Сейч радарът в Монтаук първоначално беше част от една защитна система за ранно предупреждение, използвана през 50-те и 60-те години. Днес сателитите и радарът за засичане отвъд хоризонта правят тази технология устаряла за отбранителни цели. Това определено повдига важен въпрос, дори ако човек не вярва в тези истории. Защо една стара и станала вече старомодна отбранителна система беше задействана и използвана в течение на над 10 години? Официалното име на този проект беше Феникс 2. От тогава в разговорната си реч, аз и другите, които участваха в него, го наричаме проекта Монтаук. До тогава Конгресът беше информиран за онова, което се случваше.
Но от този момент вече независими хора се занимаваха с проект, официално отказан от Конгреса, извън всякакъв контрол. Даже използваха американските военни в този процес. Разбира се, това бързо се превръща в кой кого използва. Въпросът, на който се набляга тук, е какво се прави без надзора на избраните чрез избори официални лица и въпреки техните възражения. Базата в Монтаук беше отворена отново. Сейч радарът беше спрян през 1969-70 г. Когато базата беше предадена на КСА. Тя беше излишна за правителството база, без нищо в нея и правителството спря да я финансира. Очевидно е, че за подобни начинания се изисква голямо финансиране. То беше обгърнато в тайнственост, но изглеждаше, че е изцяло частно. Не разполагам с веществено доказателство относно финансирането, но от моите познати в Монтаук ми беше казано, че парите идват благодарение на нацистите. През 1944 година, един военен влак преминава през френски тунел и носи нацистко злато на стойност 10 милиарда долара. Този влак бива взривен с динамит в тунела, заедно с 51 войника, които са били на него. Генерал Джордж Патън по това време бил в Европа и разследвал случая, но не могъл да открие как американски военен влак би могъл да бъде взривен в западна съюзническа територия. Като генерал и човешко същество, него го било грижа за войниците. 10 милиарда долара също били загадка, но усилията на Патън били блокирани. На мен ми бе казано, че това злато в крайна сметка се е появило в Монтаук и е представлявало злато за 10 милиарда при цена на златото по онова време 20 долара за унция. Това се равнява на 200 милиарда долара при днешния курс. Използвано било за финансиране на проекта първоначално и през следващите години. След изхарчването на всички тези пари, проектът, според слуховете, бил финансиран от омразното семейство Круп Звезда, което контролирало корпорацията ИТ. Звезда Круп са собствениците на заводите за муниции в Германия през Първата и Втората световна война. След като на Нюрнбергския процес били обявени за виновни във военни престъпления и съучастие с Хитлер, главата на фамилията Круп бил освободен от лека затворническа присъда и му било позволено да продължи с неговите известни сделки за оръжия. В края на 1970-та и 1971 година, базата на военновъздушните сили в Монтаук, 0773 радарен батальон, търпеше активно възстановяване. Трябваше да съберат персонал, да накарат оборудването да заработи и да изградят цялата апаратура за изследванията. Това отне година и в края на 71-а, проектът Монтаук беше в действие. Приложени бяха най-строги мерки за сигурност, част от които все още са в сила. Макар че беше замесена поверителната стелт технология, не е тайна, че самолетът стелт е направен с абсорбиращо покритие и намалено напречно сечение на повърхността. Това, което е тайна, са определени аспекти на технологията на електромагнитната бутилка и начинът, по който се разпространява. Няма да описваме или обсъждаме това, тъй като то си остава военна тайна, която засяга отбраната на САЩ. Тук нас ни интересува разкриването на един проект, който преди всичко никога не е трябвало да бъде активиран. Без никакви военни или защитни цели, той беше създаден единствено, за да контролира съзнанието на населението, въпреки забраната на Конгреса. Персоналът беше смесица от военни, правителствени лица и хора от различни корпорации. Аз бях едно от тези доставени от корпорации лица и се включих в проекта през 1973 година. Имаше техници на въздушните сили, които бяха работили на Сейч радара през 60-те години. Въздушните сили ги бяха прикрепили към Монтаук, въпреки че тази база се водеше изоставена. Техническите лица казаха на групата от Феникс, че могат да променят общото настроение в базата чрез промяна на частотата и продължителността на импулса на радара. Бяха забелязали това от професионално любопитство, след като бяха работили с този радар в продължение на години. Това изненада хората от Феникс и те решиха, че то е много интересно. Чрез промяна на скоростта на импулсите и на тяхната ширина, можеха да променят принципния начин, по който хората мислеха. А те търсеха именно това. Тази нова информация послужи като начало на това, което споменавам като експериментите с микровълновата фурна.
Взеха рефлектора, който изглежда като огромна обелка от банани, може да се види от разстояние на нос Монтолк, завъртяха го на запад и под ъгъл надолу така, че да го фокусират върху една сграда в това, което мислеха за безопасно място. Вътре в тази сграда имаше стол поставен в екранирана стая. Първо слагаха някого в стола, обикновено това беше Дънкан Камерън. След това отваряха и затваряха вратата, за да определят колко кВ микровълнова енергия влиза в стаята. Всичко това се прави докато антената се върти и фокусира до точка пред сградата. В същото време предавателят бълваше гигават и мощност. Експериментираха да пуснат предавателя с импулси с различни ширини, различни скорости на импулсите и различни частоти. Опитаха всичко, за което се сетиха, просто емпирично експериментиране. Искаха да видят какво ще стане с лицето в стола, ако бъде бомбардирано от екс-частота, импулсите. Установиха определени изменения, например, заспиване, плач, смях и други. Носеха се слухове, че когато сейч радарът работи, настроението в цялата база се променя. Това беше много интересно за ръководителите на проекта, защото те се интересуваха предимно от изучаването на човешкия фактор. Искаха да видят как могат да обучат и променят мозъчните вълни. Това се правеше чрез промяна скоростта на повторяемост на импулса и амплитудата, в съответствие с различни биологични функции. По този начин можеха да се контролират мислите на хората. В диапазона 425-450 МГц на радиочастотната мощност, те всъщност отваряха портал в човешкото съзнание. Следващата стъпка беше да открият какво има в него. Макар че през по-голямата част от времето вратата на екранираната стая беше затворена, това не беше достатъчно, за да работи оборудването изрядно. Обектите бяха изложени на достатъчно силно магнитно поле, което да окаже влияние върху мозъчните вълни, но не достатъчно, за да ги увреди. Ако човекът останеше изложен на въздействието им в течение на няколко дни обаче, това въздействие можеше да бъде доста увреждащо. Дънкан претърпя сериозно увреждане на мозъка и тъканите в резултат от продължително излагане на 100 кВт радиочастотна мощност на разстояние от около 90 метра. Радиовълните изпържиха неговия мозък и гръден кош. Навсякъде в тялото му, където имаше промяна в плътността, се появяваха зони на топлина и енергия, създавани от концентрацията на микровълновите лъчи. Когато през 1988 година Дънкан отиде на лекар, лекарът му каза за наличието на необичайни белези по тъканта в дробовете му. Той никога не беше виждал такова нещо. Друг лекар, с който той се консултирал, бил виждал нещо подобно, когато някой попадал пред радарен лъч с висока мощност. Предишното изследване около 1986 година показало, че Дънкан в действителност е с умъртвен мозък. Първоначално бях карал различни хора с пси способности да гледат Дънкан. Те определиха, че мозъкът му е мъртъв. Знаех, че е възможно да се инжектира специална боя в мозъка и да се използват рентгенови лъчи или да се направи код сканиране звезда, за да се види кои области от мозъка използват кислород. Хората с умъртвени мозъци страдат от липса на кислород до главния мозък. Ако това, което каза ясновидецът, беше истина, щеше да се види, че неговият мозък не използва много кислород. Звезда компютъризирана осова томография. Устройство, предоставящо ясни снимки на вътрешните структури на тялото. Използвайки рентгенови лъчи и един детектор за радиация, то доставя данни на компютъра, който после създава триизмерен образ. Попитах един невролог, с когото се бях сприятелил и той каза, че определено е възможно някой да бъде с умъртвен мозък и въпреки това да се движи. Той ми цитира множество аутопсии, правени на хора в Англия и САЩ, с необичайни покрития вътре в черепа. Тези покрития били дебели около 1 мм. По-интересен беше случаят, на който той се беше натъкнал преди около 10 години. Той извади група рентгенови снимки на нормален човек и ми показа червените области. Показа ми и сини области, но ми каза, че това са области, които не изискват много кислород. След това ми показа една снимка, мозъкът на която беше изцяло с сини области. Това означаваше, че лицето е живо и се движи сред другите като нормален човек с изключение на това, че има проблеми, свързани с загуба на паметта. Той беше с мъртъв мозък, който използваше кислород само колкото да не загние. Забелязах ъгъла на рентгеновата снимка и бях изненадан да видя името на Дънкан.
Въз основа на тази информация може да се каже, че Дънкан е на практика с мъртъв мозък. Помолих един лекар за обяснение, но той не беше сигурен и успя да ми предложи само теоретично заключение на база психичните сили. Каза ми, че неговата професия признава съществуването на психичния феномен, но не го разбира. На този етап научихме, че единствената причина днес Дънкан да е жив, се дължи на силната му екстрасензорна дарба. Психичната част от неговото съзнание преобладава над физическата и движи тялото. Мозъчният му ствол е жив, гръбначният – също, тялото му е живо, но главният му мозък е мъртъв. Психичната му енергия управлява тялото посредством мозъчния ствол. Дънкан не беше единственият засегнат. Не знаем точно колко души са били засегнати, но броят им вероятно беше голям. Едва през 1972 или 73 окончателно установихме, че стелт технологията работи с неизгаряща радиация. Едната теория беше, че действителната неизгаряща радиация, която е по-високият ред на компонентите в противовес на изгарящата радиация, в действителност преминава през рефлектор и би била обратна на фокусната точка на антената. Опитаха и обърнаха антената на 180 градуса. Насочиха изгарящите лъчи в небето, а на човека въздействаха с неизгарящите лъчи. Така установиха, че те притежават същите способности да променят настроението, даже по-големи, но това не увреждаше хората. Но на каква цена за хората, с които експериментираха по-рано? На този етап от проекта се интересуваха от наблюдаване на хората и от промяна на техните мисли, настроения и т.н. Не беше толкова важно как се променят, а самият факт, че изобщо се променят при някакви обстоятелства. Каниха в базата различни военни единици, за да почиват там. За войниците това беше безплатна почивка на едно красиво място. Външната база имаше хубава гимназия и алея за боулинг с отлична храна и стай. Без членовете на обслужващия персонал да знаят, те се превърнаха в морски свинчета относно провежданите експерименти, свързани с контрола над настроението. Те обаче не бяха единствените опитни зайчета. Правеха се експерименти и с хората от града, с цивилни от Лонг-Айланд, Нью-Джерси, горната част на щата Нью-Йорк и Конектикът. Правеха това просто, за да видят доколко далеч могат да стигнат. Но повечето от експериментите се правеха с почиващите си в базата войници. Прекарваха времето в наблюдение на действието на различни импулси, като опитваха това или онова. Отбелязваха и категоризираха различните ефекти. Това бяха чисто емпирични експерименти и беше натрупана огромна база данни. Щом събраха достатъчно данни, започнаха да разбират кои функции какво правят. През този период експериментираха и с прескачане по честотите. Скачането по честотите се състои от предавател, който внезапно и произволно скача по 5 различни честоти, които се подават на предавателя. Това стана много важно в последствие, тъй като представляваше ключа за огъване на времето. Откриха, че много бързото скачане на честотата прави модулациите по-психоактивни. След това беше разработена база данни, в която бяха отбелязани времената на скачане на честотата, времето за преминаване от една честота на друга, как те модулират импулсно, скоростта, при която модулираха импулсите, ширината на импулсите и изходящата мощност, при която излъчваха импулсите. После свързаха това с ефектите, които биваха оказвани. Базата данни беше много обширна и покриваше изключително широк обхват от причини и следствия. След продължителното експериментиране разработиха контролно табло, с което можеха да задават различни импулсни модулации и времена. Знаеха, че тези различни импулси и функции представляват определени мисловни модели на индивида. Можеха да настройват модулаторите и времената така, че да генерират предаване, което да постави различни мисловни модели в индивида. Това означаваше, че могат буквално да настроят този импулс към всичко, което искат и да очакват да възникне желание от тях ефект. Всичко това отне 3-4 години изследвания. Сега вече предавателят работеше изцяло. Можеха да бъдат написани програми, които да накарат предавателя да премине през различните фази. Изготвени бяха програми, които можеха да променят настроението на хората, да повишават нивото на престъпността или да карат хората да изпитват безпокойство. Даже животните в околността биваха програмирани да правят странни неща.
Изследователите бяха в състояние да изработват програми, чрез които можеха да се съсредоточат върху дадена кола и да спрат всички електрически функции в нея. Не знам какви са модулациите, но разбирам, че откриха това съвсем случайно. Един ден в базата се движеха някакви военни возила. Внезапно спряха да оперират без всякаква функция. Направено беше разследване, за да се види какво става с предавателя по това време и беше разработена програма. Отначало програмата успя само да накара светлините на една кола да намалеят. Впоследствие беше усъвършенствана така, че да може да спре всички електрически функции на превозното средство. Няколко годишни изследвания и събиране на информация накрая бяха довели до устройство за контрол над съзнанието. Следващата цел беше да се създаде прецизна технология, за целта беше използвана помощ от много странни източници. Амплитрон. В основата си, захранван с високо напрежение УКВ усилвател, амплитронът служеше като последният усилвател от предавателя, преди да се излъчи функция от антената. Бидейки голяма тръба, той тежеше 136 кг и достигаше 88 см. В неговата най-голяма част. Тиратрон. Един от четирите импулсни тиратрона, които бяха използвани. Те задвижваха изходната тръба. Чрез осигуряване на импулса през импулсния трансформатор до изходната тръба, тиратроните регулираха източника на скачаща частота. Именно скачането на частотата беше онова, което осъществяваше контрола над съзнанието и правеше възможно огъването на времето. 10 глава. Столът на Монтолк. През 50-те години ИТ разработиха сензорна технология, която буквално можеше да покаже какво мисли дадено лице. По принцип това беше машина за четене на мисли. Тя работеше на принципа на прихващане на електромагнитните функции на човека и превеждането им в разбираема форма. Състоеше се от стол, в който лицето трябваше да седне. Около стола се поставяха намотки, които служеха като сензори. Имаше и три приемника, 6 канала и компютър край едно звезда, който показваше онова, което човекът мисли, в цифров вид или на екрана. Звезда край едно е бил суперкомпютър, проектиран от Сеймур Крей. По официални данни, първата край една система е била инсталирана в Националната лаборатория Лос Аламос през 1976 година. И в последствие той станал един от най-известните и най-успешни суперкомпютри в историята. Все още е загадка начинът, по който беше разработена тази технология. Предполагаше се, че изследванията са били подкрепени от извънземни от Сириус, т.е. от извънземната раса, дошла от звездната система, известна ни под името Сириус. Говореше се, че извънземните осигурили основния проект, а хората го разработили. Около стола бяха поставени три комплекта на мотки под формата на пирамида. Намотка имаше и около върха на пирамидата, за да стои успоредно на основната намотка. Човекът биваше поставен вътре в полето, създавано от намотките. Трите комплекта намотки бяха свързани с три различни радиоприемника Hammerland SuperProbe 606 изхода. Един независим детектор на страничната лента, който имаше референтна система за плуващия носещ сигнал, осигуряваше от трите приемника 6 изхода. Три от тях бяха за страничния диапазон частоти под носещата вълна. Другите три бяха за страничния диапазон частоти над носещата вълна. Това ни води до много важен въпрос. Ако това устройство четеше умовете, какво представляваше носещата вълна, която той използваше за тази цел? С помощта на осцилатор детекторите в приемниците бяха в състояние да се синхронизират с улавен от намотките фантом или етерен сигнал. Нямаше действителна носеща вълна такава, каквато обикновено я знаехме. Детекторите се синхронизираха с шумовия пик, който намотките улавяха от трите комплекта частоти, спрямо които бяха настроени приемниците. В този момент изследователският екип всъщност беше в състояние да открие сигналите, които представляваха сравнимите функции на човешкия ум. Солидните сигнали, които се променяха заедно с мислите на лицето, в действителност излизаха от приемниците. Това устройство всъщност четеше човешката аура, това е думата, която хората с пси способности използват, за да опишат електромагнитното поле, което обгръща човешкото тяло. По същият начин, по който човешката реч се пренася чрез радиовълни, това устройство пренасяше мисли, които теоретично се проявяват в аурата.
След това 6-те изходни канала от приемниците бяха прекарани през цифров преобразовател, превеждайки ги на компютърен език и подадени в компютър. Използван беше компютър Cray-1 за декодиране на онова, което улавяха приемниците. Доста тежка работа и скърцане на компютъри докараха нещата до етапа, в който вече компютърът можеше да разпечата диалог. Това беше диалогът на мисленето на човека. С допълнителна работа се стигна до там лицето да визуализира нещо, а на екрана на монитора да се появи картина. Подобренията и усъвършенстването продължиха, докато триизмерното изображение на действителния аудиовизуален аспект на мислите на човека се появяваше на монитора на компютъра и на свой ред можеше да бъде разпечатано. Когато хората в Монтаук чуха за това устройство за четене на ума, те решиха, че е велико. Искаха да превърнат тази машина за четене на ума в предавател. Това може би щеше да премахне риска за човешките същества, които биваха подлагани на експерименти за осигуряване на невидимост или пътувания във времето. Теорията беше, че лицето, което седеше в стола, щеше да предава на екипажа алтернативна реалност, както при експеримента Филаделфия. И когато корабът станеше невидим, екипажът щеше да бъде в синхрон с алтернативната реалност и нямаше да се дезориентира и да полудее. На този етап беше осигурен един стол, който днес наричаме столът на Монтаук. Той беше свързан с намотка, разработена от ИТ. Компютърът Cray-1, използван за декодиране на предаденото от човека в стола, беше свързан с един IBM 360. На свой ред той пък беше свързан с предавателя на Монтаук. Компютърът IBM 360 беше необходим за контролиране на модулацията на предавателя така, че той да може свободно да осъществява частотно прескачане в целия диапазон. Това беше времето, по което си спомням, че Ал Биелек пое водещата роля. Ал е един от авторите на експериментът отворена двойна ъглова скоба Филаделфия, затворена двойна ъглова скоба и други НЛО конспирации. Той също така има и спомени как е бил включен в проект Дъга. Първоначално той беше вкаран в проекта, за да обясни метафизично какво става при използване на предавателя върху хора. Избраха го, защото не само имаше инженерна подготовка, но беше и психически чувствителен и имаше обширни познания по езотеричните въпроси. Сега работата на Ал се състоеше в това да помага за свързване на компютрите Cray-1 и IBM 360. Cray-1 даваше тонове информация. Не знаеха какво да правят с нея, трябваше им някой с езотерични познания, за да я разчете. Трябваше да преобразуват онова, което Cray-1 извеждаше така, че да го синхронизират с онова, което компютърът за импулсна модулация искаше. IBM 360 изпълняваше тази функция и по принцип се използваше като преводач и база за записване на извежданото от Cray-1. Ал се включи много сериозно в проекта, защото беше част от екипа, който определяше каква програма да се сложи в IBM 360, за да може да се преведе извежданото от Cray-1 така, че да задвижи предавателя. Предавателят имаше модулиращ компютър, който беше дигитално захранван с 32-битовия код, който компютърът 360 подаваше. Модулиращият компютър и предавателят бяха настроени. Този IBM 360 казваше на модулиращия компютър как да модулира предавателя. Сега имахме система, където човек можеше да вкара 32-битови думи от данни и предавателят щеше да върне обратно нещо. И тук столът захранваше приемниците, захранващи компютъра Cray-1, който казваше за какво мисли лицето. Трябваше да вземат това и да преведат онова, което идваше от Cray-1 и да направят така, че IBM 360 да може да кодира отново мисъл формата, която в действителност предаваше. Успешното свързване на компютрите отне около година. По това време аз се присъединих към проекта, за да работя с радиочастотите и предавателя. Макар че беше постигната известна връзка с компютрите, имаха големи проблеми с обратната връзка от предавателя до стола. Решението на проблема с обратната връзка беше да преместят стола в центъра на ИТ в Саутхемптън, Лонг-Айланд. Там дадено лице с пси-способности сядаше в стола и се свързваше посредством компютър с предавателя в Монтаук. След това екстрасенсът мислеше, а компютърът Cray-1 декодираше мислите му. Подаваха ги по 32-битова радиовръзка и ги изпращаха в Монтаук, където се подаваха в IBM 360. След това IBM компютърът ги предаваше чрез предавателя и можеше да изгради в Монтаук мисъл форма от това, което екстрасенсът си мислеше в Саутхемптън. В основата си устройството представляваше усилвател на мислите.
Още една година изследвания измина преди да получат четлив сигнал въз основа на това, което лицето с пси способности мислеше в Саутхемптън, изпратен до Монтолки, излъчен чрез предавателя. Това беше първата им цел – да получат някакви достоверни мисли от стола чрез предавателя в Монтолки, да ги предадат посредством антената. Освен Дънкан, на мястото имаше и две допълнителни лица с пси способности. Те буквално настройваха компютърната програма. Накрая мисълформите станаха ясни. Човек с пси способности можеше да се съсредоточи върху нещо в Саутхемптън и предавателят в Монтолк щеше да предаде много ясен образ на онова, което той си мислеше. Това беше първият случай, когато предавателят в Монтолк работеше с висока надеждност на мисълта. През 1975 година откриха друг проблем. Ако възникнеше грешка в потока от време в нашата реалност, всичко се разпадаше. С други думи, ако лицето с пси способности в стола проектираше реалност в този случай с оглед на времето, която не беше съвместима с нашата реалност, т.е. с потока време в нашата реалност, това предизвикваше прекъсване на връзката между Саутхемптън и Монтолк. Всяка грешка във време и пространството между двата града прекъсваше предаването на мисълформата. За да разберете по-добре понятието грешка във времето, представете си времето като непрекъсната пулсация или поток. Докато основната пулсация на времето взаимодейства и променя формата си с други потоци или явления, имаме движението такова, каквото го познаваме, срещу екрана на времето. Когато тези сърцевинни пулсации, които съставляват времето, бъдат изместени поради промяна в реалността или друго явление, посоката, скоростта или потока от време се променя. Това е известно като грешка във времето или времева грешка. Теоретично те се случват периодично, но тъй като имаме референтност спрямо нашата реалност, ние в действителност не забелязваме тази грешка. Явленията дежавю могат да послужат като добър пример за времева грешка в тъканта на времето. С стола в Саутхемптън експериментите, свързани с контрол над съзнанието посредством предавател, не винаги работеха. Това можеше да се отдаде на грешките във времето. Известно беше и това, че ако има голямо количество мощност, подадена на предавателя по време на времевата грешка, последиците могат да бъдат ужасяващи. Сега стана наложително стола в Монтолк да бъде накаран да работи. Отначало поставиха огромно екраниране около стола така, че електромагнитните полета в Монтолк да не могат да му повлияят. Това не свърши работа, затова се опитаха да поставят стола в мъртва, в електромагнитно отношение, зона. Намериха най-добрата такава зона, но и този опит не бе успешен. Работеха до средата на 75-та, но продължиха да имат трудности, докато се консултираха с оригиналния прототип, на който беше базиран стола според слуховете, изобретен от сирианците. Това устройство не беше идентично на онова, което бяха направили ИТ. Той имаше различен тип намотка, при него намотките бяха свързани с приемници от кристален тип. Това бяха истински кристали, а не електронни устройства. След преглед на прототипа беше направен таен търг за нов стол, спечели Ръца Звезда. През 30-те Никола Тесла Звезда беше изобретил приемници за Ръца. Работата му през този период беше вършена под името на Тербо, това беше моминското име на майка му. Тези приемници на Тесла имаха много специални структури на намотките. Те бяха нормален тип радионамотки, но бяха подредени в странни конфигурации, направени от Тесла. Звездарца, Radio Corporation of America, Американската радиокорпорация. Б. Р. Звезда Никола Тесла беше гений по електроника, първият, който откри и приложи принципите на променливия ток. С финансова подкрепа от Джордж Уестингхаус, той революционизира начина, по който беше използвано електричеството по света. Виж приложение Г за повече информация относно Тесла. Столът в Монтолк беше усъвършенстван с намотки на Хермхолц. Те бяха поставени около стола, за да служат като улавящи намотки. В обикновената електроника намотките на Хермхолц се състоят от два комплекта намотки. Те притежават уникални свойства с оглед на това, че могат да бъдат свързани по фаза така, че да създадат постоянно поле от енергия вътре в намотките. В Монтолк изследователите екстраполираха върху принципите на намотките на Хермхолц. Използваха три комплекта намотки 10 римско, Y и Z и ги свързаха така, че докато вътре в намотките се поддържаше постоянно ниво на енергията, това не оказваше абсолютно никакво влияние отвън.
Структурата на намотките в приемниците, проектирани от Тесла, беше идеална за проекта Монтолк. Не само столът беше с намотки, но и самите приемници. Това екранираше енергийното поле. Трябва да се отбележи и това, че структурите от намотки в приемниците на Тесла са известни и като структури от намотки Делтат. Свойството за екраниране на енергийното поле е част от онова, което позволи около Елдридж да се изгради ефекта на бутилката в експеримента Филаделфия. Тези Делтат намотки всъщност улавяха трите оси на времевите сигнали. Отнасящи се към проекта, те вече нямаха микровълнова връзка, която да дава неизправности по време на изместването на реалността. За да бъде накаран стола на Монтолк да работи без интерференция, трябваше да направят копия на онова, което кристалните приемници направиха с технологията от Сириус. Структурите с намотки в приемниците на прототипа бяха структури с Делтат намотки. А Делтат функцията осъществяваше самия приемник, а не антената. ИДД бяха обезпечили Делта Тайм функцията в антената вместо в приемниците. Версията на РЦА използваше стандартния тип улавящи намотки на Хелмхолц, които можеха да осъществят Делта Тайм преобразуването в приемниците. Те имали и същия вид детектор на система и синхронизиране на осцилатора, които ИДД използваха с компютъра край едно. По това време това включваше само намотката. Извън структурата на намотката нямаше чувствителност. Можеха да сложат стола на мъртвото място, което беше между предаващата антена върху сградата на предавателя и магнитната антена на предавателя, която беше под земята. Това беше в подземното мазе на сградата с предавателя, което вече беше солидно екранирано. В следващата стая имаше специално проектирани приемници с друг комплект оборудване. Те бяха използвани за синхронизиране на всички локални осцилатори с сигнал сходен с този на системата на ИТ. Антената, предавателят и столът бяха в една и съща времева равнина. Компютрите бяха в своя собствена времева равнина. Нямаше значение това, че столът беше под земята, а компютрите край IBM 360, в другата стая обезпечаващи обратната връзка с сградата на предавателя. Когато всичко се представи в цифров вид, човек вече не е в реално време. Създава се фалшиво време. Компютрите можеха да се намират където и да е. Сградата с компютрите беше проектирана така, че да осигурява работата на самите компютри и да екранира електромагнитните полета и енергията от антената, за да не карат компютрите да полудяват. Оперативният център беше изцяло екраниран с цимент и стомана. И накрая, създадоха второто и последно поколение от стола на Монтолк. Той изпълняваше същата цел както първия стол. Поемаше информацията и от 6-те канала за информация от компютрите, но имаше едно допълнително предимство. Не се влияеше от сигнала на антената. Сега сигналът от антената не осъществяваше обратна връзка и не предизвикваше интерференция. И така, вече всичко беше на място. Прекараха още 6 месеца до към края на 75-та година. В началото на 76-та просто подреждаха, напасваха и се уверяваха, че всичко работи. Накрая пуснаха предавателя да функционира, което беше поразително. Това, което стана в последствие, беше още по-изумително. 11-та глава – творение от етера. Щом пуснаха предавателя в действие, отне още година, за да се разработят компютърни програми такива, че системата да приема и предава всички психоактивни функции. Към края на 77-ма година, предавателят възпроизвеждаше мисъл форми без грешки и с много висока степен на достоверност. На този етап премахнаха всички спирачки. Караха човекът с пси способности, Дънкан Камерън, да се концентрира върху даден твърд предмет и познайте какво се случваше, твърдият предмет просто излизаше от етера. В съзнанието си той се съсредоточаваше върху твърд предмет и този предмет се появяваше някъде в базата. Каквото и да визуализираше Дънкан, предавателят предаваше матрицата за него и изграждаше достатъчно сила, за да се материализира това, за което той мислеше. Предметът се материализираше на всяко отделно място, към което той отправяше мисълта си. С други думи, ако той държеше даден предмет в ръката си или го визуализираше, той щеше да се появи на даденото място. Те вече бяха открили как става чистото сътворяване посредством мисълта и с помощта на предавателя. Появяваше се всичко, за което Дънкан си мислеше. Много пъти то беше само видимо, без достатъчна твърдост, нещо като призрак. Понякога беше реален твърд предмет, който беше стабилен и си оставаше такъв.
Друг път това беше твърд предмет, който оставаше солиден, само докато работи предавателя и при изключването му избледняваше. Показанията, дадени от компютъра, представяха точно за какво си мисли Дънкан. След това изследователите можеха да изберат какви мисли да предадат чрез предавателя. Повечето от тези мисълформи бяха излъчени в областта на въздушната база в Монтолк, но се използваха и други места. Това, за което Дънкан мислеше като за субективна реалност, беше създавано като обективна реалност или твърда, или прозрачна, в зависимост от обстоятелствата. Например, той можеше да си мисли за цяла сграда и сградата се появяваше в базата. Експерименти от този тип бяха нещо рутинно. Системата работеше с добра степен на надеждност. Вече искаха да видят какво могат да направят с това. Първият експеримент се наричаше виждащото око. Държейки косъм от косата на дадено лице или друг подходящ предмет в ръка, Дънкан можеше да се концентрира върху човека и да гледа така, сякаш гледа през неговите очи, да чува с неговите уши и да чувства посредством неговото тяло. Той всъщност можеше да гледа чрез други хора, независимо къде на планетата се намираха те. Експериментираха много с това, но не знам докъде се стигна. Наистина е забележително, че подобен подвиг можеше да бъде постигнат, но планът, който се осъществяваше, беше повече зловещ, отколкото грандиозен. Те се интересуваха как да контролират мислите на човешките същества. Следващата стъпка беше да видят дали могат да вкарват мисли в главата на друг човек. Например, Дънкан срещаше някого. След срещата и без индивидът да знае това, Дънкан се концентрираше върху това лице. В 99% от времето, обектът имаше мисли сходни с мислите на Дънкан. Имайки способността да имплантира мисли на друг човек, Дънкан можеше да го контролира и да го накара да направи каквото си поиска. Този контрол се осъществяваше на ниво по-дълбоко от това при обикновената хипноза. Посредством Дънкан, оборудването и предавателя в Монтолк, учените можеха да зареждат информация, команди и програми в ума на даден индивид. Мислите на Дънкан просто се превръщаха в мисли на съответния индивид. И използвайки този процес, индивидът можеше да бъде накаран да направи нещо, което при обичайни обстоятелства той не би направил. Това беше началото на аспекта контрол над съзнанието в проекта Монтолк. Тази линия на изследвания продължи до около 1979 година. Последваха множество други различни експерименти. Някои от тях бяха интересни, но други имаха ужасни последици. Набелязваха като цел даден индивид или маси хора, животни, места и технология. На практика можеха да набележат като цел всичко, което искаха. Например, можеха да накарат даден телевизионен приемник да се повреди. Можеха да спрат картината му или напълно да го изключат. Телекинетично преместваха предмети и разрушаваха помещения. Веднъж Дънкан се концентрира върху това да разбие един прозорец. Генерирана беше достатъчна сила до точката, в която той действително счупи един прозорец в градче, разположено близо до Монтолк. Можеха да влияят и върху животните, край Монтолк и в самото градче. Можеха да предизвикат и вълна от престъпност сред хората. Трябва да имате предвид, че когато Дънкан правеше тези експерименти, той беше в изменено състояние на съзнанието. Той беше специално обучен така, както можеше да бъде обучен от ЦРУ или НСА звезда. При всяко едно събитие, вниманието на съзнателния му аз беше отклонявано чрез сексуално блаженство. Тогава на повърхността излизаше онова, което може да се нарече примитивно съзнание. Индивидът Дънкан биваше вкарван в оргазмен транс. Неговото примитивно съзнание, което тогава вече биваше на разположение на изследователите, ставаше много податливо на внушения и следователно, контролируемо. Звездан са, National Security Agency, Агенцията за национална сигурност на САЩ. Б. Р. Информацията за това програмиране можеше да бъде инсталирана посредством което и да било от сетивата на тялото. След това Дънкан биваше насочен към това да концентрира примитивното си съзнание върху така инсталираната информация. Например, щом веднъж това примитивно съзнание излезеше на повърхността и му се кажеше да се концентрира върху нещо, той го правеше с цялото си същество. Цялото съзнание на Дънкан се фокусираше върху един предмет, докато тялото му беше неподвижно. Примитивното съзнание можеше да бъде изчистено от предишното програмиране и да бъде вмъкнато нещо друго. Имаше дословен преводач, чрез който можеха да програмират каквото искат.
изречени думи, написани думи, филми, музика или всичко, което беше необходимо, бе прилагано, за да накарат примитивното съзнание да работи. Тези техники бяха ключът към получаването на ясни мисъл форми от предавателя, които можеха или да окажат влияние върху съзнанието на друг човек, или да сътворят нещо от етера. Към 1978 година, техниките за контрол над съзнанието бяха напълно разработени и записани. Направени бяха подходящи записи и те бяха разпределени по различните агенции, за да могат да се използват на практика.